Всички казват, че Васил Левски е велик българин. Малцина обаче проникват зад плакатните определения, за да осъзнаят истинската стойност на неговото величие. Абсолютно сам, без теоретическа подготовка или високо образование, Левски успява да промени менталитета на един апатичен народ, отказващ да повярва, че заслужава по-добра историческа съдба. Няма спор, че практическата дейност на апостола е изумителна по своя размах, че изграждането на толкова сериозна революционна мрежа вътре в страната, гениалното прозрение, че свободата трябва да се постигне със собствени усилия, представлява решителна стъпка напред в национално-освободителната идеология. Но Левски многократно надраства своята епоха най-вече с потресаващо актуалните идеи за личната и човешка свобода, свободата на словото и печата, равноправието между хората, независимо от тяхната народност, вяра и обществено положение. Изглежда непосилно да се сравняваме с Левски, но нямаме оправдание, ако поне не започнем да се опитваме.